Инсталирах си предпазители за ръцете. Обаче нещо не ми харесват. Иначе много дебело желязото, което е вътре, което ще държи доста дебело. Ще държи мотора, примерно ако падне от стойка, и трябва да го спаси. Обаче разстоянието тук ми е много близко. Пък тук е съвсем. Тук направо ужас. И не са толкова големи да ме защитават така хубаво. Май ще си купувам други. Те с нещо не съм им фен. Иначе имат и кабелчета, мога да се включа да светят. Да е и габарит, и мигач едновременно. Ега-диги. Обаче май ще се разделя с тях. Не ми харесват. Не.